Здравейте, хора! Аз съм Бенишиус и това е епизод 3 на Diablo подкаст по рейсата ми за сезон 2. В случай ще добавя едно малко изключение, ще поговорим за Overwatch 2 и какво точно представлява и какъв ще бъде плана на Blizzard относно играта. Ще обсъдим за малко Diablo ремастъра на двойката, за Diablo Immortal ще поговорим и за Diablo 4. Всичко това ми е спуснато от хора, които знаят за какво точно става въпрос и информацията е почти на 99% достоверна, а някои от нещата вече ги знаете според мене, така че да започваме. Планът за Overwatch 2 ще бъде това да е един вид новата златна кокошка на Blizzard, където ще има много скинове, много евенти, много неща, които ще се купуват допълнително, така че може би това позволява, или по-точно накланя везните, че може би към лола нещата отиват към, може би не толкова да бъде основно приоритет за доходи, но има някакъв доста интересен план за Overwatch, който ще бъде, може би, така, ще ни дадат малко повече информация на евентуално онлайн евента на BlizzCon тази година, тъй като не знаем, че BlizzCon като цяло е канцелиран и няма да бъде наживо, а може би ще бъде само онлайн. Все още не е допълнително сигурно дали изобщо ще има такова нещо и дали изобщо ще споделят някаква информация тази година и ще изчака чак следващата, но като цяло това е за Overwatch, ще бъде новата златна кокошка, много монетизации ще има там и ще видим точно как ще се развият нещата. Сега отиваме към Diablo 2 ремастър новините. Относно Diablo 2 ремастър, да, той вече се може би е почти готов. Ремастърът няма да е ремейк официално, така от информация, която ми е спусната. Другото важно нещо е, че в момента Blizzard не се чувстват готови да го обявят официално, тъй като смятат, че комьюнитито все още не е готово, защото е доста разочаровано. И евентуално, ако има BlizzCon онлайн, може да бъде обявен тогава или просто да бъдем тизнати с нещо повече. Така че все още нямаме на 100% информацията, нали, вече от самите Blizzard, но достоверни източници това е факт и в момента просто се чака удобният момент според Blizzard да бъде обявен ремастъра. Най-вероятно, ако това се случи, ще го очакваме. Ако се случи тази година да го видят, най-вероятно ще го видим средата или края на другата година. Най-рано. Така че за сега това са новините относно Diablo 2 Remaster. Може да сте спокойни, със сигурност ще го има. Въпросът е, че не се знае кога ще се случи това. И продължаваме към Diablo Immortal с новините, които са малко така шокиращи, но сега ще ги чуете. Относно Diablo Immortal новините и защо по дяволите тази игра се бави толкова, по принцип тя е готова, но тъй като е главно ориентирана към китайския пазар, знаем, че китайците имат доста голяма цензура относно много от нещата, които пристигат до тях, особено така кривища, да кажем, някакви хорор неща, чарава, глупости. Така че играта като цяло е започната да бъде преработена, ако можем така да кажем, която да отговаря на тези стандарти за китайския пазар. Затова се и бави, затова не видяхме алфа, бета, гама достъпа, който ни беше обещанен да го видим някъде до средата, да кажем, на тази година, а и най-вероятно с пандемията нещата са се отложили, но като цяло основната причина все още Diablo Immortal да не го видим официално вече, нали, поне някакъв бета тест да имаме, е, че в момента се преработва, за да може да е достъпен за китайския пазар, където там е ориентирана цялата работа и което най-много доходи ще им носи. Играта ще бъде доста интересна от гледна точка на историята, за която искаме всички да видим какво се случат между събитията между Diablo 2 и Diablo 3.
играта няма да е лоша в никакъв случай, просто ще разочаруваш, защото ще е за телефон. Ще има някои много готини неща, независимо че един вид е рескинната игра и че не е точно е направена от Blizzard, а просто студиото, който е използвало идеята за да си направи тяхна игра и после само рескинва за дявол. Може би това е било един тест и така нататък, но очакваме също новини евентуално на BlizzCon да видим какво най-накрая ще се случи и кога ще видим реално. Ще имаме ли Diablo Immortal тази година бета достъп? Няма ли да имаме или някаква официална вече дата, защото тази игра супер много се забави. А и може би от една страна отново Blizzard малко се страхуват заради хейта, който изяваха да не се повтори. И сега ще си поговорим много малко и за Diablo 4, с което приключвам този кратък подкаст. Надявам се този път наистина да е кратък. И така. Относно новините за Diablo 4 се очаква доста по-голяма информация, се спусне може би със следващият девелопър апдейт, който ще дойде, който дори може да няма да съвпадне с BlizzCon, ако защото не има онлайн BlizzCon, за първен път го казвам. Също така на BlizzCon се очаква да се покажат някакви нови неща, като геймплей, да се обяви кога това може да има алфа достъпна за някакви тестове или бета и някакво ориентировачно до колко, кажем, играта е готова. Така че това е цяло информация за Diablo 4. Ако трябва да съм честен, може би другата година ще имаме бета, макар че информация, която ми беше поделена, казах, че не са на 100% сигурни, че бетата ще бъде достъпна или тя, ако е достъпна, може би ще е към края на следващата година. Така че, ако не ни знаят нещо на BlizzCon, може и да не видим и бета и другата година. Но, по принцип, нещата, за които са се наканили от Blizzard, са може би една бета в края на другата година. Живот и здраве! Това беше от краткия подкаст, наистина този път мисля, че успях да го направя кратък и когато има някакви други новини ще ги споделя с вас. Надявам се ви е харесало, ударете едно палче там в Фейсбука, коментирайте какво смятате. Ако имате някаква друга информация, може да я споделите долу под видеото, ще се радвам да коментираме нещо. Благодаря ви, аз съм Бенефилс, до нови срещи, бай бай!